Римляни 10 глава, той е тук на, на екрана, където апостол Павел описва един проблем, който е, за жалост, все още активен в наше време. Той ще говори за една ревност, за една страст по Бога, за едно желание по Бога, за една дързост към Бога, обаче той ще каже, че тая дързост, това желание, тая ревност, тая страст не спасява. Нека да прочетем текста. Братя, моето сърдечно желание и молбата ми към Бога е за спасението на Израел. Защото свидетелствам за тях, че те имат, обърнете внимание как го казва, ребност за Бога, само че не според съвършенното знание. Понеже, като не познават правдата, която е от Бога, а искат да утвърдят своята собствена правда, те не се покориха на Божията правда, понеже Христос изпълнява целта на закона, за да се оправдае всеки, който вярва. Страхотен стих, обаче, ако се замислим, е доста плашещ стих. Няма нищо лошо да имаш ревност към Господа. Може думата дори страст да бъде да имаш страст към Господа, да искаш той да е всичко, все и все. Такива фрази използваме, всичко да бъде в площа живот единствено и само за него. Но апостол Павел, вдъхновен от Бог, в Римляни 10 глава казва, че има опасност, има ревност за Бога, въпреки че е за Бога, която не води до спасение. От която ти трябва да бъдеш спасен. Много интересно. Много интересен стих. Да имаш ревност, ама да е неправилна. И да имаш нужда от спасение от тая ревност. И накрая се оказа, че тая ревност също е към, към Бога. Но Павел казва, тая ревност не е според истината. Живеем във време, където на много политици използват ревността за Бога за християнските традиции, за християнското семейство, за всички тези работи, които е, ние сещаме. Обаче никъде не говорят за покаяние, никъде не говорят за Христос, за прошка. Ами казват, ние трябва да изчистим всичко мръсно, за да остане само християнското. Чуйте апостол Павел какво казва? Понеже не познават правдата, която е от Бога, искат да утвърдят своята Собствена правда. Накрая, когато задълбаеш в изказванията им, се оказва, че тия хора най-вероятно никога не са чели Библията, освен да знаят, че а, дадената идея, идеология се намира в, в християнството, която те изповядват. Но като тръгнеш да задълбаваш, ще видиш, че нито действията им, нито поведението им, нито по-дълбок разговор, ако има възможност да се проведе, защото по телевизията колко? 20-30 минути им задават 50 въпроса от всичко и по едно изречение се отговаря никъде. Не може да се задълбае. И накрая се оказва, че май това, което е писано при 2000 години е и в нашето общество. Ревност за Бога, но не според истината. И такава ревност не носи към спасение. Буквално той казва, не се покориха на Божията правда. Иначе, отново, нека си признаем, да имаш ревност за Господа е страхотно нещо. Обаче, ако не е според истината, ако е според твоята правда, и преди малко говорихме точно за това, когато си в грях, когато си се отделил от Бог и това, не ти имаш ревност за Господа, се върнеш при Него, прочиташ една глава от Библията и вече всичко ти е наред. Ама минал ли си през покаяние? Казал ли си, Господи, прости ми, че се разгневих? Господи, прости ми, че те забравих тия две седмици? Ти, който си дал всичко за мене, Господи, как можах? Прости ми, татко, мили. И тогава казва Словото, идва съживление в Тебе. Една рана трябва да се промие. Не се слага лепенка отгоре. Промиването става чрез покаянието. Изповете момент. Думата изповед на гръцки означава съгласие. Ти отиваш при Бог и казваш, аз се покаявам, аз се изповядвам, защото съгреших. И Бог казва, да, знам, съгласен съм с теб, съгрешил си. Но и ти знаеш, и аз го знам, грехът ти е простен. То очевидно е, че апостол Павел говори за нещо много по-дълбоко, не е само лозунги и такива неща. И тук не говоря само за политици. Ние понякога сме така. На Фейсбук слагаме два, два поста или в социалните мрежи, кой където в която е, два поста за християнство и си мислим, че сме направили велико нещо за Господа. Когато Бог казва, търси сърцето ми. Друго не ме интересува. Защото когато намериш сърцето ми, тогава ще станат нови и нови неща в твоя живот. Какъв е проблема на този вид ревност? Ревност за Господа, само че не според съвършеното знание, т.е. няма спасение за тях. Какъв е проблема? Знание. Нямат знание. Нямат знание за Исус, нямат знание за жертва. Той самия апостол го обяснява, те не се покориха на Божията правда. Кой е Божията правда? Исус Христос. Правда наша, казва Словото. Понеже Христос изпълнява целта на закона, за да се оправдае всеки, който вярва. Та, да, от една страна, да не се литкаме бързо, да не попадаме бързо, да не се обличаме бързо в разни течения в обществото, които говорят за ревност към Господа, защото ако е без знание, ние се обличаме по нещо, което не носи до спасение. Може много добре да звучи. От другата страна е нашата лична връзка с Господа. Ние сами, вътре в себе си, няма нужда от политическа партия, няма нужда от обществено движение, вътре в себе си може да имаме някаква ревност към Господа, която да не е правилна. Да, не е, да няма знание с нея. И като казвам знание, напълно разбирам опасността от знанието. Апостол Павел казва: Знанието възгордява, а любовта назидава. Първо Коринтения 8 глава. Което означава, че ако имаш знание, но нямаш любов, ти се качваш на един пиадестал. И ги гледаш другите така с вирнат нос, сено едно абсолютно никой нищо не разбира, само ти разбираш нещо. И когато се възгордееш, ти си загубен. Но от друга страна, пък ако си само ревностен, нали има такъв, а, такава случка в момента, много между другото върви, не е важно в кого вярваш, вярно е, важно е да вярваш от сърце. Да си ревностен в това, което вярваш. Дама, събата Библия казва, не, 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 не има една вяра, към която трябва да си ревностен. Не можеш да вярваш във всичко. Ревностно и всичко да ти е наред. Ако си много ревностен, без съвършено знание, това не ти помага. Защо? Защото не се покоряваш на Божията правда, а искаш да утвърдиш своята собствена правда. Живеем в свят, където човек иска да си избере нещо, в което да вярва, което му е удобно според неговата психика, според неговото отношение, според неговото предрасположение на, в начина му на живот и тия работи. И ставаме ревностни в тази насока. Да, ма ние знаем, че не може всичко да е вярно. Апостол Павел казва, ревност за Бога, която не е по съвършеното знание, по-нататък като обяснява Той е Христос, не спасява. Понеже Христос изпълни целта на закона. Спасението единствено е единствено и само заради Него. И чрез Него. Да ще говорим за. Той е вид знание. И това знание отново казваме голяма опасност, защото знание без любов може да породи ревност, която е без любов. И тая ревност без любов да, да не води до спасение. Апостол Павел към Тимотей, млад проповедник, млад Пастер, казва, старай се, обърнете внимание какви думи, да се представиш одобрен пред Бога, не пред хората, пред Бога работник, т.е. връзката ти между тебе и Бог трябва да е на 100%. който няма от какво да се срамува. Ако връзката ти с Бог е идеална, какво ще ти направи човек? Ако знаеш, че Бог ти е простил, Бог ти е възстановил, Бог ти е благославя, Божията любов е изляна към тебе. Ако знаеш, че ти постъпваш праведно спрямо Неговото Слово на Той, което е дал живота си за тебе, каква критика ще те събори? Какво човешко мнение ще е важно за тебе? И продължавай, казва, като излагаш право Словото на истината. Тоест, всеки пастер, свещеник, проповедник, каквото и да се сетите, някой, който е в църква в позиция на учител, на, на, на пастер, на свещеник, на каквото и да е, има опасност, ако не излага правилно Словото на истината, да създаде у хората ревност, която не носи до спасение. Ревност, която не е според истината. И църковната история познава много такива случаи. Не се говори за покаяние, не се говори за прошка, не се говори за грях, не се говори за нуждата от новорождение, не се говори за промяна в живота на хората. И човек, който е непроменен от Бог, който не му е простено, който не е новороден, който няма ново сърце и нова душа, който не познава Бога и му дадеш Божиите истини, той става фанатик. Предполагам, сте ги виждали някой път моменти, когато на нададени протести са си ступали една тълпа някъде на центъра в София и протестират. И понякога има ни журналисти, които минават и почват да питат хората, вие за какво сте тука? и те да протестираме. И те за какво да протестират? И те казват заглавието на, на протеста какъв е. И журналистката ги пита, а в какво точно не сте съгласни? И дума не могат да обелят. Що? Щото имат ревност, обаче без знание. Нали, в случай не знаем. Сигурно им е платено, докарани са, ей така, за тумба и такива работи, но някой път да не се окаже, че ние сме по същия начин. Ревност за Господа без знание и няма спасение. И трябва първите неща на Божието учение отново да не бъдат проповядвани.